Живо здраво, аз съм Ани Геймплей с 11 и днес това е нашия четвърти епизод от кариерата ни в Кейси. В момента се намирам на едно изключително красиво място за отдих на Нюкасъл. Тук съм си резервирал няколко пейчици, две и наистина много яко място за почивка. Аз след такова хубаво място не бях виждал. Така. А, Караме товар за Нюрнберг. Така. Беше доста яко. В Великобритания се намираме в кралството. Видеото отново може да стане на части, но каквото такова. То тук ще минава ли? Ара мерджак. Така. И ние потегляме след Мерцедеса. Не зная. Мен тук това място за отдих ме изкефи изключително много. До тук имах една, виждате на мапа, доста голяма серия от завои. Сега вече са по-малките завои. Сега започваме с по-остър десен завой. 1400 км. Обаче то повечето е ферибот, тъй че тук стигна до това и да, после ще имам съвсем малко за каране. Виждаме наближава Ивеко Highway 2015. Ще направим доста голяма кариера, поне за сега така се очертат нещата в Кейси. Аз това, че не качвам клипове, винаги научава, че аз не карам. Аз си движа без да снимам някой път, за което съжалявам, но някой път нямам възможността да коментирам, защото примерно има някой в нас, който ще провали клипа до една известна част или пък просто не ми се снима или пък обработвам други видеа, имам си проблеми, не мога и така. Вече излизаме от Нюкасъл и вече се движим сега тук посока пристанището, до което има още минимум 60 км път. Тук виждаме, че градят моста, подсилват го нещо. Има развитие. Абе, като цяло кралството си е хубаво място за работа и като цяло е добро място. Не е изоставено, примерно, както у нас в България, готино е. И в играта се личи, ето горе се виждат също как се реконструктуира тук. На онзи паркинг дори имаше, не знам дали беше реално, но имаше дори кабинка за охраняване на тир паркинга. Не порнография като в България. Уж и охраняван тир паркинга, пък на практика ти точат нафтата. Просто жалка история. Какво прикам. Слязохме на магистралата и продължаваме посока пристанището, което е оставало от тук на не чак толкова много, но когато сме там ще се видим отново и ще продължим. Тук отново отчитаме строителна дейност. Като цяло е много готино място за живеене, аз много го харесвам лично. Дори мисля да направим много вътрешни курсове тук. Даже мисля малко да се филмираме, може да сме ние кабината да е с десен волан. Така. Така. Продължаваме и излизаме извън града. Както казах, мога да не качвам толкова редовно, но се опитвам. Важното е, че пробвам колкото се може по-често да качвам клипове. Не го правя за лайкови или споделяния, коментари или там тем подобни глупости, слава и подобни. Просто го правя, защото това е един начин да запиша това и да видя какво съм направил докато съм играл, а и просто ако споделя с вас, видите, ако ви е интересно, изобщо не целя лайкове, сабскрайбове и коментари. Първо като стаите ми става хубаво, виждам, че има заинтересовани, има хора, които им харесват това, което аз опитвам да творя, но идеята ми е, че мога да живея и без тях. И дори да, примерно, имам един сабскрайбър и да имам най-много едно харесване на един клип, това не ме кара да спра и изобщо не завиждам на тези, които имат адски много сабскрайбъри, защото знаят, че една съвсем малка част от тях ни харесват заради самото тях. Просто правя това, което ми харесва и това, което искам да правя. Снимам на това, което искам и на това, което мога, това, което ми харесва. И си качвам клиповете, когато мога. Въпреки всичко се опитвам да е по-често.
Това беше всичко, което исках да кажа. Нищо по-сложно. Така. Сега ще излезем долу за Европата. Да. Само 500 км ние с това фериботчето. И сега доде свикна, че съм... Това вече вечер, бе. Не сутрин. Сега докато свикна, че съм вече в Европа, стават 1000 чудеса. Излизаме натам. Видеото сигурно ще държа няколко части. Така. Тук сме веднага за надясно. Тук между другото сега чак видях как се знакът. Движи се, брат. Айде, изчезваме след него. Имам 7% щета. Представа никаква. Караме си портокали 20 тона. Сигурно сме ги натъртили. Ама 50. Накрая малко му подаде на това Volvo XC70 или XR70. Беше джипа, не знам. Ще нарезкаме малко газ на камиончето, тъй като в играта месеца за времето, ама видеото, както казах, Bandicam ми не е фул версията, така че ако някой любезен, който гледа това видео в момента не му представлява трудно, да остави долу в коментарите място, откъдето да си изтегля фул версии и профил. Или просто само профил, съм много благодарен. И като цяло това е сега. Продължаваме след малко, а сега просто погледайте малко каране, след което ще спра.